качвал видеа, за което много се извинявам. И днес ще се реванширам, като направя едно ревю на сървъра Mastercraft. Сървърът е мой и ако ще ми пишете в коментарите дай IP, няма, защото не е готов. Както виждате сега, като напиша Warp, има само един Warp, който е Bow. И това е спаунът, който, да, много готин, поне според мене. От тук тръгваме, фонтанчета има. Тук скачаме и Warp, не Warp, ами Survival. Отдалече изглежда е така, пак супер як. Ето тук има някои неща, може да си сложиш банер на главата. Още 5 можеш, сега Villager. И примерно ме следва Villager. What? Защо не стана бе? Blaze. И ето, и ме следва Blaze. В момента. Който ако искам да махна, мисля, че... Оп, ето. И го няма. След което сега ще отидем на Warp Ball, който ще го махам, защото не е красив. А пък и няма да се нуждаем от Warp Ball. Всъщност, ако ще се нуждаем, ще го направим, нали, понеже ние просто изпробвахме. И да, сървъра, както виждате, изобщо не е готов. Има две неща, само спауна и това. Тук сега... Извинете. Warp Ball, ето само да покажа. Ние ще го махнем. Тук сложете си айтемите. Тук, ако не го направите, ще бъдете баннат, защото иначе няма как, примерно, идвате с Diamond брони и почвате да се биете срещу тези с фри айтемите. А фри айтемите са ето тези. Вличаме целия бой и така. Ще му клир, хоп. Така. Отново се връщаме на спаун, където ще ви покажа едно готино нещо. Рокет и хоп. Сега се качваме на ракета. Едно от тези неща. И летим. Гледайте какво и по едно време се чупи и да, ето. И можете обратно след 110 секунди. Има всякакви ранкове, ако не съм казал. Лоунер. Имаме си став, 3 лоунери, 2 колоунери, един админ, един мод, един чат хелпър, един билдър, един и така. Всъщност е това. Търсим още став, трябва ни още 2 билдъри, още един чат хелпър, още един мод и още един админ, доколкото. Или пък не. Майче ни трябват само един мод, 2 билдъра и един чат хелпър. Да, това е. И се връщаме и това ще е от клипа. Надявам се да ви е харесало. Ще направя още един клип, когато сървърът е готов. Чао!